групи от направление архитектура и градоустройство, от младежи и колеги ангажирани изобщо с развитието на градската среда. Ще дам думата да представи своите впечатления и да представи своята лекция, така че дам думата на Ханриет Вамберг. Thank you very much for the invitation to come here. It's lovely to see so many people, and as Stavko said, it's a big surprise as well, so sorry about all this technical move around. Много ви благодаря за поканата тук. Много се радвам да видя толкова много хора на моята лекция. За нас беше изненада за това, както каза архитект Здравков, и съжалявам за цялата дания поместенето, което се наложи, за да може да съберат всички. Also, some of you are sitting so far away, I can hardly see you, but if you have problems seeing the photos here, you're more than welcome to come closer. You can do that while I talk. That's no interruption to me. Много от вас седят доста назад. Ако имате проблем да виждате това, което показвам, разговаряйте по-напред, приближете се, няма да им пречите, ако се месите докато говори. Yeah, enough formalities, right? Достатъчно формалности. So first a short story on Jan Geel and Geel Architects. Първо да ви представя накратко историята на професор Геел и на неговото бюро Геел архитекти. Yeah, I'm assuming that some of you eager architect students already know him, but others might not. Подозирам, че голяма от вас, част от вас, особено студентите архитектура, вече го познават, но други може да не го знаят все още. So Jan was educated as an architect in the 1960s and came out as a good modernist architect. Господин Геел завърши архитектура през 60-те години и започна работа като един много добър модернистичен архитект. Then he married a psychologist who asked, why are you architects not interested in people? След което обаче неговата съпруга, която е психолог, го запита, защо като си архитект, що не се интересува от хората всъщност. And that started a whole new career for Jan in terms of studying the relationship between life and form. Което започна цяла нова кариера за Ян в изучаване на връзките между формата и живота. So this is kind of the traditional modern planning tradition. Това е традиционна традиция за модерно планиране. Where we develop the architecture, do the objects, place them around in different compositions. При нея приготвим архитектурния план, като поставяме отделните елементи и ги местим наляво надясно да видим как ще паснат най-добре. And at the end, wow, there's a wonderful composition. Вижте накрая какво се получава в чудесен конкурс. Yeah. So this is not to overdo it, but just remember when you do your little architecture models that it's never about getting it to look shiny or flashy or colorful. Това само да ви напомня, че когато правите малки архитектурни модели, въпросът не е да се получи нещо много лъскаво и бляскаво и цветно. You know, this kind of thinking where maybe I need a little bit of round buildings here to make it more interesting. Знаете този тип мислене, според който да сложим някоя кръгла сграда, да направим нещата малко по-интересни. Or I'll just place some very tall buildings at the end because that makes a very nice rendering from the south. Или пък да сложим накрая някакви високи сгради, защото от юг така нещата изглеждат доста добре. So we always have to remember what happens at ground floor. Затова трябва винаги да помним какво всъщност се случва на приземното равнище. This is the postcard from Dubai that you can never buy. Това е почтенска картичка от Дубай, каквато никога не може да си купите. Where people are very small. This is the little guy who is eager to cross the street. Хората са доста манички. Ето тук има това малко човече, което се опитва да пресече улицата. So remembering ground floor is really key. Така че много е важно да се винаги да си има предвид приземното равнище при проектиране. So Jan studied this subject for 40 years at architecture school. Ян изучава това нещо в продължение 40 години в архитектурно училище. So and wrote Life Between Buildings in 71. Живот между сградите през 71 година. Yeah, that has been translated into a lot of different languages and really embraced
as part of a new thinking around recognizing people in cities. Тази книга е превеждана на много езици и се възприема като една основа за възприемането на живота на хората в градовете и тяхното взаимодействие с тях. Jan also looked at how to develop a methodology on how to collect data and information about public life. Ян разработи технологии и начини за събиране на данни за обществения живот. Yeah, to make people more visible in cities, we know a lot about how much vehicular traffic in what streets. We know very little about how many people walk and where they walk and what time of the day. Така че да могат хората да станат по-видими в цялата работа, защото знаем твърде много за това колко автомобила се движат по улиците, откъде минават тези автомобили, но твърде малко се знае за това действително хората откъде минават и как се движат те. Yeah. So this model was developed in Copenhagen, was used as a laboratory for testing things out. Този модел беше разработен в Копенхаген и се използва като лаборатория за изпробване на нещата, всъщност как ще проработят. All this writing and translating books has also led to the awful carbon footprint of the company. Това писане, превеждане на книги общо взето даде основата на развитието на фирмата. So this whole Добре. Yeah. So this whole So taking the ideas to other parts of the world and working with people there, as we're doing this week in Sofia. Така че да отнесем тези идеи на други места по света, както правим тази седмица в София. So first, the long story on Copenhagen. That's my hometown, same size as Sofia, 1.3 million people. Първо, историята на Копенхаген. Това е моят роден град. Размерът му е приблизително същия като на София, 1,3 милиона души. This is a city that has developed very much over time, starting in the 1960s, reacting on the Car invasion and trying to improve the city gradually, step by step. Историята на развитието в нашия случай започва през 6-те години, когато започнахме стъпка по стъпка да развиваме този начин на организация на града. So a key principle in Copenhagen is that in this city we're inviting everyone to bicycle and walk as much as possible as part of your everyday life. В Копенхаген ние подканваме възможно най-голям брой хора да използват велосипеди и да ходят пеша, като превърнат този начин на придвижване в част от своя живот. Yeah. So this is Copenhagen in the lovely 50s and 60s. Виждате снимка от Копенхаген през 50-те и 60-те години на миналия век. And this is maps showing how it's changed over time. So starting out with the first pedestrian street in 1962. Виждате тук карти, на които е показано как се променяше през времето, като първата карта е през 1962 година, когато беше въведена първата пешеходна улица. And how gradually a public space network has been developed of streets and squares that together form a united network where you can move with high pedestrian priority. И виждате как бавно и постепенно се развиваше публичното пространство в града, като се формираха нови пешеходни улици, много широки пространства и площади, образува се една голяма мрежа, в която се дава истински приоритет на хората. So this is the pedestrian street before and after. Това, което виждате, е точно пешеходната улица преди и след снимките, съответно. And some of the squares, I think we just flick through these. И някои от площадите ще минем набързо през тях. So this is along the waterfront. Виждате, това е линията край водните пътища. So used to be a parking lot. Това преди беше паркинг. Yeah, now it's a parking lot for a lot of people. А сега е паркинг за хора на практика. Много хора се събират там. So a very active destination in the summer month specifically, but also during winter. Това е много активна дестинация за много хора, особено през лятото, но дори през зимата. This is Town Hall Square, how it used to be and how I would ride my bicycle across this square. That was very dangerous. Виждате, това е градския площад. Аз там карах колелото си, беше доста опасно това нещо. And today, and even this is being upgraded further, there's a metro coming in and the street to the right is going out.
Това, което виждате, е снимка от сегашния момент, като развитието продължава и на практика ще има метростанция, пък улицата от дясната страна, която виждате на снимката, ще изчезне напълно. This street to the left, that one, is also one where you got 65,000 vehicles every day. Тази улица вляво, по нея минават 65 000 автомобила дневно. 35,000 bicycles. 35 000 велосипеда. And 60,000 people crossing here. А пък 60 000 души пресичат ето на тази пешеходна пътека. Busy place. Good. So on top of adding more space in the city, there's also been many more people who are choosing to spend time in the city. Добавянето на повече пространство в града осигурява възможности за много повече хора да имат желание да искат да прекарат време в него. So in improving the quality of the public spaces, this has also invited people to use the spaces more at different times of the day and also for new activities to start. Така че добавянето на повече публични пространства подканва повече хора да използват тези пространства, като нови хора намират и нови дейности, които може да извършват там. So people are staying longer На and практика longer. хората остават, прекарат се повече време в публичните пространства. Yeah, you have to be careful about that. Трябва да внимавате с това все пак. So now we find that 1/3 of all the outdoor activity is in the evening. Установяваме, че 1/3 от дейностите, които се извършват открито, всъщност се провеждат вечер. In the summer, though. През лятото, разбира се. So, and before, it used to be a city where when the shops would close at 6, we would go home and make supper and watch the television. А пък всъщност ние бяхме град, където 6 часа, като свършат хората работа, всички се прибираха вкъщи, пускахме телевизора, хапвахме по нещо и това беше. Yeah. So this is changing. Нещата се променят. What is also changing is that families have started to stay in the city instead of moving to the suburbs. Това, което се променя обаче още е, че много от семействата започнаха да остават в града, вместо да се изнасят към предградията. So we have many more kids and prams, young children in the city. Което осигури наличието на много повече деца и колички и младежи в града. Which is also a clear reflection that the city is more livable, it's nicer place to be in, so you're okay with having your kids there. Което показва, че града е по-приятелски настроен към хората, по-приятен за живеене и хората нямат нищо против и даже предпочитат децата им да израстват там. Copenhagen adopted a policy, a metropolis for people in 2009. През 2009 година беше приета политиката метрополис за хората. And this was the first time that the city started setting goals for public life. За първи път града започна да развива всъщност по-активно градския живот, публичните пространства. Yeah, some of the goals were around the increase in satisfaction with the public spaces available. Бяха създадени цели във връзка с това, като някои от тях бяха да се повиши удовлетворението от ползването на обществените пространства. And goals for increase in use and increase in kilometers walked. Както и цели за повишаване на използваемостта и километрите, които ще бъдат изминати пеша. Yeah. So one thing is what we see out on the streets. Another thing is how the municipality has changed to be able to deliver new types of projects. Едно нещо е да видим нещата как изглеждат на външен вид, а друго нещо е да разберем по какъв начин общината успя да направи нещата, така че да сработят и да се получи този резултат на практика. Yeah. So if we look at the example, at the top you got departments looking after the buildings, another department looking after the trees, someone else looking after traffic, someone else looking after pedestrians, someone else looking after bicycles, and it never really comes together. Начин, по който работят нещата, някой се грижи за сградите, апартаментите, отделни хора се занимават само с озеленяването, трети с трафика и накрая всичко това се обединява в общи проекти. So in Copenhagen, the municipality has had to change its organization so that the different departments work very closely together to deliver better places. В Копенхаген общината трябва да промени начина си на работа, така че всичките отделни отдели, които се занимаваха с тези неща по-отделно, да работят много по-добре заедно, за да могат да постигнат по-добри резултати и местата за обитание да станат много по-добри. Yeah.
This has also changed, so it's growing from the city center also to the outer area of the city. Това също се променя, като промените започват от центъра на града и се развиват към периферията. Into the living districts. Към жилищните квартали. Also in this search for more space, schoolyards have been opened up. So they're for school kids during the day, but over the weekend or in the evening, everyone in the community can use them. В търсене на повече пространства и осигуряване на повече пространства за хората, училищните дворове бяха отворени, така че по време на учебните занятия те се ползват само от децата, но вечерта и през уикенда са обществено достъпни и всеки може да се възползва от тях. The Nordic country's biggest skate park. Най-големия скейт парк в северните държави, скандинавските държави. I saw yours in Sofia. The view is a little bit better here. Видях вашия в София, гледката при вас е по-добра. Also, some of the playgrounds have been renovated and upgraded, and what has happened is that they are starting to reflect some of the landmarks in the city and some of the culture and history. Друго нещо, което беше направено, е, че голяма част от площадките за игра на деца бяха обновени и това, което всъщност се случва интересно е, че те започват да отразяват някои от монументите, някои от паметниците на града и това, с което той е известен, както и културата. And this is replacing, we all know them, the playgrounds with the yellow, the blue, the orange, the red colored stuff that goes on in all these playgrounds. И това води до промяна на всичките традиционни цветове, оранжево, синьо, които се наблюдават по площадките обикновено. Also the harbor, now the water is clean enough so you can swim in it. Това тук е пристанището, водата вече е толкова чиста, че може да се плува в нея. Don't swim to the bottom and put your small little fingers into the mud. Но не е хубаво да се плува чак до дъното и да се бърника из кълта, която е там. Which is still very polluted. Кълта все още доста замърсена. But this is the first beach in the city center where you are happily wearing your underwear with your fellow citizens. It's the only place in the city where you would do that. Това е първият плаж в центъра на града, единственото място, където може да ходите по беле общо взето, заедно с останалите със своите съграждани и всичко да е нормално. Това е единственото място, където се прави така. Also more bridges have been added along the harbor front to make more stronger connections. Бяха изградени много нови мостове близо до пристанището, за да се осигурят нови връзки между частите на града. This is a coming developing site that is temporarily used as a street food market. Това е обект за застрояване в бъдещето, който временно се използва за пазар за храна улична. And of course we can't speak about Copenhagen without speaking about the bicycling. Не можем да говорим обаче за Копенхаген без да споменем велосипедистите. Yeah, this is actually the first bicycle strategy in Copenhagen. It came out in 2011. Това е първата стратегия за велосипедния транспорт в Копенхаген. Тя беше въведена, излезе през 2011 година. Before then it was small steps but all in the same direction. Преди това се извършваха малки стъпки в една и съща посока все пак. So this is there's a very developed bicycle network in Copenhagen. Както виждате, в момента в Копенхаген има една отлично развита велосипедна инфраструктура и мрежа. And it's inviting, as you see on the photo, the grandmother, the kid, the mother and the small little kid in the back. Както виждате, тя дава възможност да се обединят три поколения на практика да използват тази мрежа. Also the modal split has grown quite highly so that we've got 41% of everyone coming to the city center come on a bicycle. Доста се променил сплита на транспорта. 41% вече от хората, които стигат до центъра, правят това на велосипеди. And even in winter. Дори през зимата. Yeah. So when someone says, "Oh, we can't bicycle here. It's too warm. It's too windy. It's too hilly. It's too hot. It's too cold. It's whatever," we usually show them this photo.
Така че когато някой ни каже, тук не мога да ползваме колело, твърде топло, твърде студено, твърде много духа, много бейри има, общо взето им показваме ето тази снимка. So we have to remember these are volunteers, they don't have to do it, there are many other choices. Трябва да помним, че това всъщност са доброволци, никой не ги кара да го правят, за да имат всякакви други възможности. And we start them early. Започваме да ги обучаваме от малки. 3 years, off you go on your bike. 3 години, айде на колелото. And that's a great freedom. So when my kids go to school at the age of 6, I wave goodbye in the morning and they ride off. Това осигурява голяма свобода, така че ето моите деца на 6 години, като тръгнат на училище, аз само им махам за довиждане на вратата и така. So it's the end of the grumpy mom who has to park the car in the parking lot where there's absolutely no spaces in the morning. Това общо взето слага край на недоволната майка, на мръщана, която се чуди къде да паркира колата си сутрин, като кара децата. And it's an enormous freedom for the children who can go to visit friends, go to sports, go to school on their own. They have the freedom of mobility. Това дава и огромна свобода на децата, които могат да ходят на гости на приятели, да се разхождат насам натам и с огромна свобода на движението. Yeah. We do have problems. We have congestion on the bicycle lanes. Разбира се, и при нас има проблеми, стават големи задръствания по велосипедните алеи. Yeah, big problems. So, сериозни са тези проблеми. Yeah, so this has led to widening bicycle lanes in all the major streets. Това доведе до разширяване на велосипедните алеи по големите улици. And really, this is acknowledging this is not recreational. This is not, for fun. This is a transport mode, like everything else in the city. Това, което трябва да се отбележи, че това не е каране на колела за забавление, ами си е напълно редовен начин на придвижване и вид транспорт в града. Also, you may notice that people ride on old bikes, not so nice bikes, and they ride in their normal clothes. Това, което трябва да обърнете внимание също е, че хората си карат и стари колела всякакви, с напълно нормални дрехи. It's not a racetrack, so we don't sweat, we ride very slowly. Това не е писта за състезание, така че не се потим кой знае колко много и си караме леко и спокойно. There's been introduced green wave for bicycles. Беше въведена зелена вълна за велосипедите. And also countdowns and individual lights. Както и индивидуални паркинги, отделни броячи. And other problems, there has been some areas where the connections in the bicycle network were hard, where you had to carry your bicycle upstairs. Имаше места, където велосипедните връзки на различните алеи бяха доста трудни. Имаше места, където се налагаше да се носи колелото наляво надясно. This has now been changed because the city is acknowledging this is a real transport mode. We need to invest. So this is a massive bicycle bridge leading from one end of the city to the other across the harbor. Нещата вече се променят, тъй като градът признава това велосипедния транспорт като един напълно нормален начин на придвижване и нов вид транспорт в града. Затова беше изграден, например, този голям нов мост, който е предназначен единствено и само за велосипеди. It looks fun and it is fun. Изглежда доста забавно и наистина е много забавно. We can go on and on here. So it's also integrated with public transport. Доста може да продължаваме на тази тема. Велосипедният транспорт е добре интегриран и с градския транспорт. The former government, not the ones we've got now, they are so and so, but the former government came to the Queen on bicycles. Предишното правителство, сегашното не е чак толкова добро, колкото предишното, но предишното правителство, министрите се явяваха при кралицата на колела. The Crown Prince, he's bicycling, he's taking his kids to kindergarten. Виждате принца, който кара с колело децата си на детска градина. And when you ask why Copenhageners bicycle, they say because it's quick, easy and convenient. И когато се попитате защо Копенхаген се свързва така с колелата, може да се каже, че този начин на транспорт е бърз, удобен и лесен. Further down the list, depressingly, is the environment, the health and all the other very important stuff. Чак на второ, трето място и много назад остават екологичните въпроси и всичките тези аспекти.
Okay, so we also know from Copenhagen that adults who bicycle to work or bicycle for around 30 minutes per day have, 30 minutes per day have a 30% lower mortality. Това, което сме научили от Копенхаген е, че хората, които използват велосипеди всеки ден по 30 минути, ходят на работа с тях, при тях се наблюдава смъртност с 30% по-ниска. Yeah. This also means that we live 7 years longer. Това означава, че те живеят 7 години повече. And that we pay more tax. In my country that's very important. Плащат повече данъци, в моята държава това е особено важно. So it's been calculated that the total health effect of the bicycling system in Copenhagen is 80 cents per kilometer and 335 million euro per year saved. Беше изчислено, че здравословният ефект, който имат колелата в Копенхаген, води до 80 цента спестяване на километър или общо 335 милиона евро на година. So that's less sick days at work. We live longer, we pay more tax, we go less to hospital, the infrastructure is cheaper. Общо това какво означава е, че ходим по-лесно на работа, плащаме повече данъци, живеем много по-дълго, инфраструктурата пък е много по-евтина. So it's actually not an expense, it's saving money. Така че изграждането на тази инфраструктура всъщност не е разход, ами води до спестяване на много средства. And now to New York, we're flying off straight away. This is Mayor Bloomberg, who did Plan YC in 2008. Това е кмет Блумберг. Минаваме на Ню Йорк малко да поговорим и за това. Само секунда да прехвърля щафетата на колежката. So he was up for re-election and needed something fundamental to show the New Yorkers that he was doing. Така искахме да представим на нюйоркчани нещо много по-глобално, по-мащабно, така че да ги впечатлим. This you can't see, but I can read some of it to you. But part of what they knew in New York was that they were growing by quite a lot of more New Yorkers, 1 million more New Yorkers by 2030. И така това, което беше известно за Ню Йорк, предполагам, че особено онези от вас отзад не можете да го виждате, затова ще ви го зачета. И така беше известно, че до 2030 година ще се добави още 1 милион нюйоркчани в града. So maybe more importantly, 50% of all car trips in Manhattan were less than 1 kilometer. Може би е много по-важно също така да се спомене, че над 50% от пътуванията с кола, с автомобилен транспорт в Манхатън на практика не продължават повече от 1 километър. This is something we can walk in 12 minutes. Тоест това означава, че тази дистанция можем да я минем пеша за около 12 минути. Okay, so part of what was identified was how to double bicycle commuting in 5 years. И така, това, което се опитахме да постигнем е как да удвоим трафика с велосипеди, придвижването с велосипеди към работните места на хората от 2007 до 2012, за около 5 години. And in New York they did more bicycle lanes in 3 years than Copenhagen did in 30 years. И така за 3 години в Ню Йорк бяха създадени повече велоалеи, отколкото в Копенхаген за всичките от тези години, през които преустройвахме града. It's the Americans, everything needs to be very fast. Те са американци, всичко там се прави адски бързо. Yeah. So this is one of the avenues, 9th Avenue, where we saw that after the bicycle lane was put in, crashes of all kinds came down with 56%. And bicycle volume up by 50%. И ето виждаме прословутото 9-то авеню, където за първата година, когато беше изградена тази велоалея, автомобилните катастрофи и изобщо происшествията намаляха с 56%, а обема на колоездачите нарасна също с 50%. Sometimes it feels like there are many words in the Bulgarian language. So here we've got the bicycle lanes were put in Copenhagen style, we call them. That's between the sidewalk and the parking. И така ето виждаме как тук е изградена велоалеята по начина, по който това се прави в Копенхаген, т.е. тя е между пътното платно и тротуара. In other cities they do it the other way around. So you put the bicycles out here. В други градове се прави по друг начин, там където беше червената точка в средата, там се слага велоалеята. So the bicycles can help to protect the parked cars.
Така че велосипедите по този начин предпазват паркираните коли. What was seen in New York was that the bicycle volume came up quite dramatically. И така, какво наблюдавахме, когато транспорта велосипедния нарасна толкова грандиозно в Ню Йорк? But also that injuries and fatalities came down. Забелязахме, че происшествията, които водеха до фатален изход или до наранявания, също така намаляха. This is an interesting logic that we've seen in other cities, including Copenhagen. The more bicyclists you've got, the more developed bicycle system, the less accidents. И това е едно много интересно наблюдение, което между другото важи също така и за Копенхаген и за всички останали градове, където се развива велосипедния транспорт, придвижването с велосипеди. Колкото повече велосипедни алеи и придвижване с велосипеди има, толкова повече намаляват фаталностите. What was done in New York, or we worked with the transport department. So what they wanted to test out was to close Broadway temporarily for through traffic. И така, това, което правихме, работихме заедно с транспортния департамент в Ню Йорк, като идеята беше в един пилотен проект да се затвори Бродвей за автомобилен транспорт. So it had to be done as a test, as a pilot project, not as a permanent project. И както казах, това беше един вид пилотен проект, просто искахме да тестваме какво ще се случи. Permanent projects take traffic modeling and a lot of stuff, approvals and things, and that would take a year. And the mayor was up for re-election, so it had to be fast. Защото за да се получи нещо перманентно има нужда от един куп разрешителни одобрения. Това щеше да отнеме година, може би и повече. А знаете, там имаше избори, кмета трябваше да бъде преизбиран или да се избере нов кмет, затова трябваше всичко да става бързо. So the only limitation was that they could only use the companies that were already contracted. Единственото ограничение беше, че можеше за целта да се използват само тези компании, с които общината вече имаше сключен договор. Yeah. Who's contracted with Department of Transport? That's the guys who do all the stripes and the paints. Кой всъщност е имал договор с общината? Ето всички тези хора, които рисуват тези красиви бели линии по платното. Yeah. So these guys continued painting up bicycle lanes, painting up public space that was added. Те продължиха да си рисуват, нарисуваха ни велоалеите, другите обществени зони и пространства. And the business improvement districts provided umbrellas, tables and chairs and planters. А други осигуриха съответно различни растения, с които да се украси, някои пейки, някои чадъри, така че хората да са на сянка. Yeah. So Broadway Boulevard, there were a number of squares along it. You've got Times Square, Herald Square, Madison Square Park, Union Square. So this whole stretch was changed. Знаем, че по продължителността на булеварда Бродуей има множество различни площади. Там Square, Bryant Square, Union Square. Няма да ви ги изброявам всичките, за да съм по-кратка. So this was Herald Square before. Да, ето го Herald Square, как изглеждаше той преди. And after. И след промяната. And you kind of think, where were all these people before? Да сигурно се чудите къде изчезнаха всичките тези хора преди, къде изобщо можеха да се разположат. Yeah. The other angle, we don't have to go into that. This is Union Square. Това е Union Square. And after. След промяната. And this is Times Square, which wasn't really a square. Това е Times Square, който всъщност не е площад. So part of the measurements and the data we collected show that 90% of all users were pedestrians, 10% users were in cars. И всъщност се оказа, че на това конкретно място 90% от ползвателите му, от хората, които се намират там, бяха пешеходци, само 10% бяха с автомобили. So, but when we looked at how the space was distributed, there were 90% on the roadway and 10% on the sidewalks. Но като видите какво е разположението, ще установите, че 90% от пространството е посветено изцяло на колите и само 10% на пешеходци. So Broadway was taken out for traffic and used as a new public space. И така Бродуей беше затворен за трафика и започна да се използва конкретно и само за едно публично обществено градско пространство.
Yeah. Yeah. New York. And Times Square is now a square, but it was done again as these temporary measures. И така Times Square вече е площад, но посредством тези временни мерки. So there's a very long evaluation report you can find on the web. Беше изготвен един доклад за оценка, можете да се запознаете с него подробно, има уебсайт. And this was reviewing the pilot projects and the impact they'd had, and it also asked people, would you like to see it go back to how it was, or would you like to keep it? Всъщност, това, което направихме в този доклад, е да попитаме и хората за тяхното мнение, да видим по какъв начин нещата са се променили, дали хората искат посредством пилотните проекти, въведените промени да останат, дали те им харесват повече или искат да мястото да придобие предишния си облик. So this is how it was, and 74% voted to make the changes permanent. И така 74% гласуваха за това мястото да остане за постоянно такова, каквото ние го променихме. So some of the data that was collected showed that although Broadway was taken out, there was quite an increased travel time for vehicular traffic on the avenues. И така, въпреки че вече Бродуей беше пешеходен, т.е. там нямаше на практика автомобилен трафик, оказа се, че има голям. Моля? По-високо не има, по-силно. Окей. 70% са казали в отговорите си, че времето за пътуване е подобрено, т.е. е много по-кратко след въведените промени. So less pedestrians in the roadway. Има по-малко, 80% по-малко пешеходци на пътното платно. Increased stationary activities in Times Square. На Times Square в момента има над 84% повишени най-различни стационарни дейности. And maybe most interestingly, along Broadway there was a 29% raise in property value, while the rest of New York dropped in the same period. И може би най-интересното заключение е, че е имало ръст на цените на имотите на Бродуей с 29%, като в същото време изобщо цените на имотите в Ню Йорк са паднали с 6,5% до 36,5%. In God we trust, everyone else bring data. На Господ вярваме всички останали да дойдат с данните си. So all this has been measured and published. You can also find that on the web, Measuring the Street. И така, целият този доклад може да намерите на уебсайта, измерване на улиците. So that's it. Това беше за Ню Йорк. And now we are off to somewhere completely different. So we were invited by the mayor of Moscow, Sobyanin, to come to Moscow in 2012. Сега една съвсем различна история за Москва. Бяхме поканени от кмета на Москва тогава Собянин през 2012 година да посетим града. And that was to do a public space and public life study of the city center of Moscow. За да може да направим проучване на обществената среда в града, в центъра на Москва. That was a little bit of a depressing trip at first. Това беше в началото едно доста депресиращо усещане. So in Moscow, they have eagerly tried to solve the traffic problems of the city with cars. Те се опитваха от много години да решат този проблем с трафика с автомобилите в центъра на града. Until a point where the city is completely choking in it. В един момент града буквално вече се задъхваше, забъкваше се с този автомобилен транспорт. And also to a point where the pedestrian environment is really deteriorating. Също така, за съжаление, се наблюдаваше и че местата за придвижване на пешеходци бяха изключително ограничени. Yeah, where there's very little space to walk, there's parking on the sidewalks, parking in the pedestrian crossings. И имаше много малко място за пешеходците всъщност, защото колите паркираха навсякъде, включително върху тротуарите и върху пешеходните пътеки.
Also a number of pedestrian tunnels, you know them from Sofia as well. In Moscow they've been very fond of them, so there's quite a lot spread, all these little red marks are pedestrian tunnels. Също така в Москва има огромен брой подлези, добре сте запознати с тях и в София, те също бяха изключително трудно достъпни. Here you offer ramps and lifts as well, not in Moscow. Тук, знаете, в София имате рампи и тук, там асансьори, докато в Москва такива няма. That's quite a struggle if you are an elderly person, if you're in a wheelchair or if you are with a pram. Така че си е доста сложно, ако сте възрастен човек, като дамата с бастуна, ако сте майка с количка. And a number of people abolish the tunnel system and start walking across the road when they think it's okay. Поради което доста хора изобщо не използваха тези подлези, ами си се придвижваха през пътното платно, пресичаха големите улици, дори там, където е забранено. Yeah. So these ladies look very relaxed now. They won't in 2 seconds. They won't look relaxed anymore. Така, както виждате, тези две дами, които изглеждат доста спокойни и отпуснати в момента, буквално след 2 секунди вече няма да изглеждат толкова добре. Yeah. Also, many of the street trees have been chopped down to make more room for lanes for cars. Също така бяха стеснени и ограничени някои улици, така че да се направи повече място за колите, те да могат да паркират там. And also the commercials have grown to fit the size of a vehicle moving with 80 km per hour. Също така и имаше изключително много различни знаци, табели, рекламни табла, билборди, които също ограничаваха мястото за придвижване на пешеходци. This is arriving to the Bolshoi Ballet, moving through the parking lot. Виждате, тук пристигате пред Болшой театър и се опитвате да се придвижите през паркинга. And this is the boulevard ring around Moscow. You have a ring of green parks where 50% of the total walking time is through the green parks. Виждате, това е тъй нареченото околовръстна пътека, която е разположена из цяла Москва. Тя по принцип е пешеходна и би трябвало да може там спокойно да се придвижват пешеходци. And the other 50% you navigate these sort of complex intercrossings and parking lots to get from one park to the other. Но това е така само в 50% от времето, другите 50% трябва да се придвижвате между автомобилите, да се чудите как да ги заобикаляте. Also, sort of a lack of public benches, so you sit very close together, you get very friendly with your fellow citizens very fast. Също така е любопитен факт, че пейките там в тези паркове и по тези алеи са твърде малко, така че хората се сближават много бързо, тъй като сядат много близо един до друг. And a beautiful river. Красивата река. Where the waterfront promenades have been ripped away to make more room for parking. Където виждате също са отхапани парчета от пешеходната алея, за да могат да се паркират коли. What a long depressing story. It's getting better. Тоест много депресираща история, но нещата се променят към по-добро вече. Yeah. So we put all of this stuff together in a report around what we found were the quality of the public spaces, what was the level of public life in all these different spaces in the city. И така ние изработихме своя доклад, където вписахме всички тези събрани от нас данни, цялата информация, какви са в момента обществените пространства, как те се използват и какви би трябвало да бъдат. And this was displayed as a public exhibition in the main street, where the city architect and the planning institute would explain to people passing by what's the purpose of this, what have we found, what are we going to do. И направихме една своеобразна изложба. Всички тези данни с съответните снимки бяха илюстрирани, бяха разположени там, за да могат да се видят от широката общественост, а Института по градоустройство трябваше да обясни какво е това и какво се планира за в бъдеще. So Jan Geel was invited to come and present the report in Moscow, and the mayor called 3 weeks before asking, "So Jan, what are you going to say?" Ян беше поканен да презентира, да представи този доклад и 3 седмици преди господин Геел да посети Москва, той получи телефонно обаждане от кмета, където много ясно го попитаха: ти всъщност какво точно смяташ да казваш там? And Jan said, well, I'm not so happy about that you park on the main street on the sidewalk.
Та Ян им каза, не съм особено щастлив от факта, че паркирате колите си върху местата, където трябва да има пешеходци, върху тротуарите. I think you have a lack of trees and too much commercial. Мисля, че имате твърде малко дървета и твърде много рекламни пана, табла, билборди. Yeah. So when Jan arrived, he'd been out cleaning it up. So he took away the parking on the sidewalks, put street trees in, took the commercials out. Та когато Ян пристигна, какво направи? Позачисти улиците на първо място от паркираните автомобили, също така от рекламите и позволи на пешеходците да се движат спокойно по тротуара, като им насади и малко дръвчета. Yeah. So this is Moscow. They're not so troubled by democracy. Тоест това е Москва, която не е чак толкова затормозена от демокрация. Very powerful mayor. Много така сериозен, много властен кмет. Yeah. So this is how he deals with the illegal parking. He has 4 trucks coming up and down the main street to politely take them to somewhere else. И ето какво се прави с паркираните върху тротуара автомобили. Има 4 такива тип паяка, които ходят и много внимателно, услужливо ги преместват от там някъде другаде. When I came to Moscow last year, it was very impressive to see how much had been done in the city center in terms of upgrading the pedestrian landscape. И когато миналата година имах възможност да посетя отново Москва, наистина се удивих колко много нещата са се променили в полза на пешеходците, как са облагородени тротуарите и колко различно изглежда града. So it was starting to define actually where can you park your car, not anywhere. We are telling you where you can park it. Всъщност вече бяха специално обособени места, където колите да могат да паркират, т.е. ние, кметството вече ви казва къде можете да паркирате колата си. Yeah. Also footpaths or sidewalks had been widened. Също така бяха разширени тротуарите. Wayfinding, so maps of the city had been introduced, telling you the distance, how many minutes to walk from one end to the other. Бяха разположени и такива информационни табели, карти, на които се посочваше и за колко време пеша можете да стигнете от едно място до друго. Also, again, the guys with the paint, we can't live without them. They had been out and marked up all the pedestrian crossings very clearly. Също така, пак се връщам към хората с боите и тях ги ангажирахме. Те начертаха едни много хубави места за пресичане, безопасно на улиците. This is showing, this is where you can park. You have to park your car next to the curb. И ето го мястото, посочено е с тази табела, където може да паркирате автомобила си, в близост до тротуара, но не върху него. This is a pedestrian crossing. Don't park. If you do, we will take you away. И ето ги и другите знаци. Тук е пешеходна пътека, нямате право да паркирате и отдолу се показва какво точно ще ви се случи, ако паркирате върху него. This is a bicycle lane. Don't park here. If you do, we will take you away. По същия начин с велоалеите. Това е велоалея, нямате право да паркирате тук, а ако паркирате тук, ще ви отнесем. No parking, if you still didn't get it, no parking and we will take you away. Пак, за неразбралите, тук е забранено паркирането, ако паркирате, ще дойде паяка и ще ви отнесе. This is a lot of science, but it's part of this pedagogical exercise of training people to a new paradigm, to a new city center. Тоест, това са много знаци, които обаче имат своята педагогическа страна, да обучат хората какво и как могат да се държат в тази обществена среда в центъра на града. Yeah, this used to be our favorite pedestrian crossings that were full of parking. Това е нашата любима пешеходна пътека, любимата ни зебра, която преди беше запълнена от автомобили. Here, of course, there's a small little tiny police car who will look after that you don't park here. Виждате, ето тук вляво има една съвсем мъничка, незначителна полицейска кола, която наблюдава отблизо какво точно се случва. Also, all the pedestrian crossings have been painted up from corner to corner. There's no way you can just paint 2 of them and then maybe we don't need the others. No, you need a pedestrian crossing from corner to corner because that's how we move. We don't like long detours.
Също така виждате, че пешеходните пътеки са много ясно разчертани, разрисувани от край до край, от ъгъл до ъгъл. Не трябва да смятаме, че ето тези двете тук са ни достатъчни, другите няма да ги правим. Yeah, the pedestrian tunnels are still there. Ето ги и подлезите, те все още си съществуват. But the shops have been closed and they're getting ready to get rid of some of them. Но, както виждате, магазините в тях вече са затворени, т.е. тече подготовка да се отървем от някои от тези подлези. This is the square in front of Mayakovskaya station. Това е площадчето пред станцията на метрото Маяковская. This used to be a parking lot. Преди това беше паркинг. Now there's an installation with swings that's eagerly used by different age groups. Сега там има една интересна инсталация с люлки, която се използва от хора на различна възраст. And just a completely different friendly arrival to the city center. И вече е много по-различно, когато дойдеш в центъра на града. Самият център е много по-приветлив. This is the waterfront that was leading from the city center to Gorky Park. Ето, това е и водната линия, алеята, която води към Горки парк. Yeah. And this is it today. Ето как изглежда това днес. That took them 3 years and we accidentally noticed that they changed it. Отне им около 3 години и ние всъщност случайно разбрахме, че там също са настъпили промени. Also on the other riverbank there's a continuous bicycle lane that takes you from one end to the other. На другия бряг също така е инсталирана велоалея, която стига от край до край. And this year they're adding even more bicycle lanes. А тази година ще бъдат направени, ще бъдат изградени и още велосипедни алеи. Yeah. And again, you know, if you open your door, someone will fall over, so please look out. И ето го и предупредителния знак. Внимавайте, като отваряте вратите на автомобилите си, да не отнесете някой велосипедист. This is the mayor very importantly talking about the route to a livable city. И ето го тук и кмета в една статия, в която той говори много подробно за това как града става все по-приятен за живеене. So it's not just about having a more pretty city or a more nice or whatever city. И както виждате, не става дума за това града да става все по-красив, с все по-красиви сгради. But it's about increasing the livability and the quality of life in Moscow. Важно е в Москва да се повиши качеството на живот, особено в центъра на града, т.е. града да стане много по-приятен за живеене. So this is the pattern we can see in different cities around the world. И ето всъщност какъв е модела, който наблюдаваме в различни градове на много различни места по света. So in the old days, all of us would move to the cities where we could get work. Преди хората имаха навика да се местят, да живеят в градове, където просто можеха да си намерят работа. Today, all of us here prefer to live in the nice cities with a high livability where we can have our kids. Днес обаче е различно. Днес искаме да живеем в градове, където животът е приятен, където можем да отгледаме децата си. And the businesses and workplaces have to come to the cities where the brains are. А пък бизнеса, инвеститорите трябва да отидат там, където са мозъците. This is a completely different change and it introduces a new competition between cities in terms of being livable and attractive. И това е една грандиозна промяна, т.е. сега има съревнование между градовете, не за това кой ще си намери работно място или не, а за това кой град е по-приятен за обитаване, за живеене. Yeah. Oof, it's taking a long time. So we're taking a small little trip to Sao Paulo. We can do that fast. Ето сега заедно с колегата ще се отправите в Сао Пауло. So in Sao Paulo, we had workshops with a number of NGOs and city officials. В Сао Пауло проведохме някои workshopи с неправителствени организации и с длъжностни лица от града.
We were looking at different public spaces in the city center. Оглеждахме различни публични пространства в центъра на града. And part of it was again to measure and collect information and data around how the spaces were used. Част от работата беше да съберем данни и информация за това как точно се използват пространствата. 4 pilot projects were chosen. Бяха избрани 4 пилотни проекта. And I will tell you about one of them, that was the Lago San Francisco. Ще ви разкажа за един от тях, той беше Ларгос, Сао Франциско. This used to be kind of a nowhere place. Това беше някакво напълно забутано място. Not a destination for anyone, but an important space because it connected two important parts of the city. Не беше дестинация, но пък беше много важно място, защото свързваше различни важни части на града. So some of what was suggested was very simple. Again, the paint guys. Част от предложенията бяха доста прости, отново хората с боята. Yeah, just introducing a simple pedestrian crossing to get from one end to the other. Просто беше въведена една пешеходна пътека, която даваше възможност да се мине от едната страна до другата. But also to look at, there was an area with exhaust pipes from an underground car park and how that area could be improved to have a raised podium. Но имаше едно място, където излизаха отдушници от подземен паркинг и беше разгледан вариант това място да стане едно доста по-приятно място с повдигнат подиум. So this was it before. Това е снимката преди. And that was after, when the podium had been built and a new place was created where you could actually start to spend time. А това е снимката след, където на практика беше изграден подиума, който представлява едно ново място, където може да прекарате времето си. So, and people really embraced that, changed a lot, just to be able to, just the offering of somewhere to sit and a place to stay was enough so that many people eagerly grabbed that and started to sit down. На хората тази идея много им хареса, всъщност се оказа напълно достатъчно просто да им се осигури място, където да поседнат и където могат да прекарат времето си и място за да се пълни с хора, които правят точно това. Yeah. So a lot of everyday activities. Виждате, извършват се много ежедневни дейности. Also including an event calendar, so programming the space so that some events happen over the week or over the month, things you could participate in. На това място беше създадена възможности за провеждане на различни мероприятия, беше създаден график за седмични и месечни прояви. Yeah, so what we found was to the left, that was the different types of activities before. Нашите констатации са следните. Вляво виждате различните видове дейности преди. And to the right, the activities after the intervention and on how the diversity of activities just grew. А отдясно виждате какво разнообразие на различни дейности се постигна след интервенцията. So when people were asked what they liked most of the interventions in the public space, they would say the deck chairs and the umbrellas. Когато хората бяха попитани какво най-много им харесва в промяната и в новия облик на това място, те най-много харесаха шезлонгите и чадърите. That was found in the three other side. It was the same reply, deck chairs, umbrellas. Това беше приложено още на няколко места, на 3 места, пак шезлонги и чадъри. Yeah. So simple things around being able to sit down and have some shade. Така че се оказа, че става дума за просто много прости неща. Да къде поседне човек и да стане на сянка малко. And when being asked what people liked the most, it was the public film screenings. А пък това, което най-много всъщност им хареса на хората, се оказа, че са публичните прожекции на филм. And you can sort of understand that when you see how you can sit together with your fellow citizens and watch a film in the evening in a very nice climate. Това лесно може да се разбере защо е, като видите как хората могат да седнат заедно със своите съграждани в хладната вечер да се порадват на някакъв филм. It's got its own hashtag. We kept the old users are still there. Запазихме някои от старите начини на използване на мястото.
Also, people started using it for birthday parties. Хората започнаха да използват това пространство и за организиране на рождени дни. Artists have started to put elements in there. Хора на изкуството започнаха да добавят различни елементи. And it's become this somewhere place that people recognize that has its own hashtag. Wow. Това леко по леко се превърна в обособено място, което дори получи свой собствен хаштаг. And it's called the Sao Paulo Beach in a city that's very, very far away from the ocean. Нарича се плажа на Сао Пауло в един град, който е много далеч от океана. Yep. So, that was a long journey. So I've been asked to do some impressions of Sofia. After all, we've been here for 3.5 days. Помолиха ме да направя бързи импресии, да представя своите впечатления от София. Тук сме от 3,5 дни. And as Strafkop have told you, I've done some walking, which I think is underestimated. I did 25 kilometers on Tuesday. Както ви каза архитект Здравков, походихме малко, оказа се, че вторник съм минал 25 км. Not all of it, but some. Да, не целият път, но голяма част от него. So you all know that you've got beautiful monuments here, a number of them. Имате няколко прекрасни паметника в София. Yeah, goes on and on. Доста са всъщност. Yeah. Many beautiful monuments in the city. Множество красиви паметници и обекти. But as I think you also know, some issues around the immediate surroundings. Но както знаете, има и някои проблеми в непосредствена близост до тези места. And how these monuments integrate back into the city fabric. И начинът, по който тези паметници и обекти се вписват в тъканта на града. This is one of the saddest churches I've ever seen. Това е една от тези красиви църкви, които видях. Oh, you were married there. So sorry. This is the market hall. Това са харите. And on the side there's actually some space, but it's used for parking. Отстрани зад тях виждате колко много пространство има, но отново се използва за паркинг. This is a wonderful general on his horse, completely guarded by the iron horses down here. Чудесен генерал на коня си, който бива охраняван от железните коне под него. And this is your wonderful skate park. You know. Това е вашия прекрасен скейт парк. That's something we can never get in Copenhagen. This is an amazing view. Това нещо няма как да се получи при нас в Копенхаген. Имате невероятна гледка. To be surrounded by the mountains, that's a very beautiful thing. Това, че сте обградени от планини е нещо прекрасно, много красиво. And my Viennese colleague who's here also said, "Oh, finally some mountains. She's so tired of flat city." Колегата ми, с която сме тук, каза и най-накрая някакви планини, умръзна ми от тези равнини навсякъде. So, very nice through the streets that you can look up to the mountains and that they're there in the background. Прекрасно как като застанете на улицата, можете в далечината, като погледнете по продължение на улицата, да видите планината отзад. Yeah. Again, you've got the mountains in the background, you've got a beautiful monument here. Отново в далечината, като фон с планините, отпред прекрасни паметници. You've got your main pedestrian street, Vitosha. Това е вашата главна пешеходна улица Витоша. Where you got one monument at one end. В един край виждате храм паметника. And the mountains at the other end. That's quite extraordinary, right? That's really something. А в другия край се вижда планината. Това е нещо наистина впечатляващо. Then there are some small intrusions. Има някои пречки на гледката. You know, yeah. This is not really beautiful architecture. Това не е особено красива архитектура. Yeah. We've got one in Copenhagen, but we don't have the mountains in the background. И ние си имаме такова нещо в Копенхаген, но при нас планините отзад липсват. Yeah, other stuff, you know, comes up a little bit uncontrolled. Някои неща виждате как израстват твърде много, излизат извън контрол.
And in other streets you can still see the mountains in the background, but you got streets in front, or buildings in front. Виждате някои улици, където отново се виждат планините като фон, но гледката към тях е препречена от сгради. And when you get closer, the mountains disappear and the architecture doesn't get better. А когато се приближите, планините изчезват, архитектурата по никакъв начин не се подобрява. River? Река? Yeah, you're laughing. I think this is a great potential. Смеете се, но потенциалът е огромен. Mineral water everywhere. Минерална вода навсякъде. And it's warm. Че и топла даже. Quite beautiful streets and very nice street trees. Чудно доста красиви улици с много хубави дървета по тях. Yeah, goes on and on. So very nice. You kept your trams in Copenhagen. We sold ours to Lisbon in the 70s. Вие добре, че сте се запазили трамваите. В Копенхаген си продавахме нашата на Лисабон през 70-те години. So it's great to hear that here you're holding on to them and you're replacing them with upgraded newer versions, but you're holding on to the tram system. Чудесно е, че запазвате системата от трамваите, подновявате ги, заменяте ги с поне малко по-нови, но запазвате наличните трамваи. Yeah. Very nice also in terms of the scale of the buildings. Sofia is also very much this 5-story city, the same as Copenhagen, quite uniform heights in the city. Мащаба на сградите в града също е доста симпатичен, 5-етажни сгради в целия център, в Копенхаген положението е подобно. Of course it goes a bit up and down, but that's kind of the normal height of the buildings. Естествено не е абсолютно еднаква линията навсякъде, но в края на краищата общото ниво горе-долу е на едно. Yep. Then again, some stuff is out of this DNA thing. И отново някои неща, които са изникнали, са доста различни от ДНК-то на града направо. Also beautiful heritage buildings in the city center. Имате страхотни стари сгради, паметници на културата в центъра. Some needing a little bit of love and care, but they're still there. Някои от тях се нуждаят от малко любов и грижи, но въпреки това са си там. Also, we're in architecture school here. We love creativity. Тук сме се събрали архитекти, обичаме творческия подход. This problem will solve itself over time. Тези проблеми се решават с времето. So also some maybe few nice green courtyards. Има известно количество доста приятни задни и малки дворчета. But quite a big potential for adding all the different isolated spaces inside the blocks, adding them together to more greener gardens for the residents here. Тук има голям потенциал да се съберат, да се укрупнят тези пространства, за да може жителите, които обитават тези сгради, да ги ползват по-пълноценно. This is a program we've had in Copenhagen that's been quite successful, where the city has offered some funds to help residents upgrade their yards. Програма такава въведохме в Копенхаген. Осигури се финансиране за жителите да си подновят и ремонтират дворните пространства. Culture. Култура. We didn't understand this, but it has been explained. Това изобщо не го разбрахме, но ни беше обяснено, слава Богу. So we looked at different, so the first one was an amenity. We also looked a bit on mobility as part of this group work we've been doing this week. Първо нагледахме използваността на града и общата структура. Това другото нещо, което се занимавахме, беше мобилността през тази седмица. Yeah. So this is not one of my favorite places. Това не е едно от любимите ми места. This is the... Yes, he knows the name better than me. I can never say it. Булевард Тодор Александров. Yeah, so a little bit of excitement with the commercials. People trot their own little paths to get fast around the corner and away from it. Малко вълнение покрай рекламите. Хората са си направили собствени пътеки да избягат по-бързо от тях. And some real issues in terms of getting across that street. Тук виждате някои наистина сериозни проблеми за пресичането на улицата, например. So over here is the stairs to the pedestrian tunnel. Тук вдясно се е стълбището към подлеза.
This lady was so upset that she was shouting at the stairs and then she was walking out in the roadway. Възрастната дама толкова се беше разстроила, че им покрещя малко на стълбите, след което реши да мине по улицата. And she's not alone, so quite a number of people actually start to run across the street because the other stuff is complicated. И тя не беше сама, доста на народ почва направо да притичва по улиците, защото минават през подлеза се оказа доста сложно. I'm told this is the Eagle Bridge. Казаха ми, че това е Оров мост. Hard to find the eagles. Бях малко зор да намеря орлите тук. I tried to do a better photo. Опитах се да направя по-хубава снимка. It's very hard. Трудна работа. So also some traffic, you know that around the city that goes a little bit up and down. Знаете, че трафика в града от време на време отива нагоре-надолу. So do the people. Както и хората. And again, they abolish this and run across instead of using the stairs. И отново тук са тотално са зарязали подлеза и претичват през улицата. Very courageous bicyclists here. Много смело момиче. So who insist on bicycle? Тя въпреки всичко си настоява да си кара колелото. There's a bicycle track along the river, which is great. Виждате, има и отцветени тревори. Чудесно. And when looking at this photo, I thought this could almost be the Netherlands. Като погледнах тази снимка си казах, и това почти прилича на Холандия. So some little pockets of nice spots in the city where it's okay to bicycle. Има някои малки участъци в града, където наистина е много приятно да се кара колело. But agreed that there are a number of challenges elsewhere. Но има и някои доста сериозни предизвикателства от други насоки. We also looked at the public space quality. Разгледахме и качеството на публичните пространства. The character of the streets and the spaces. Естеството и характера на улиците на пространствата. This is a little pocket. This is just like out of Paris. Това малко кътче тук все едно извадено направо от Париж. This is where I spent 30 minutes to try to get a seat outside. Тук прекарах половин час в опит да си намеря място да седна навън. Very nice spot. Много приятно местенце. This is a bicycle hub. Това е място, магазинче за ремонт на велосипеди. This is also, we found the world's smallest shop. This is it. Тук намерихме най-малкия магазин в света. You know, it can only fit one person. Вътре може да се вмести само един човек. We also found the world's smallest guest house and restaurant. Намерихме и най-малката къща за гости, комбинирана с ресторант в света. And of course you have these beautiful squares. This is in front of the theater. Разполагат и с тези страхотни площади. Това е пред Народния театър. And coming here tonight, this was completely packed out by people. Като идвах насам тази вечер, това място беше напълно запълнено от народ. Yep, small triangular squares. This is along the graph. Малък площад по граф Игнатиев. At the other end, it looks a little bit more complicated, so quite a lot of stuff going on. От другата страна нещата изглеждат доста по-сложни, доста неща се случват тук. This is the Largo. Ларгото. I won't say more. That got really low characters when we evaluated the quality of it. Няма да кажа повече, тук доста ниски оценки получи, докато оценяхме качеството. This is a Bulgarian specialty. Български специалитет е това. Yeah. This is to keep you on your toes and keep you really alert when you're walking. Това е да поддържа с повишено внимание и да ходите на пръсти общо. So I've obviously changed my shoes to the flat. Така че смених си обувките и си обух плоски. This is at the end. We stay in a hotel close to the Dondukov. Ние сме оседнали в хотел доста близо до Дондуков. And I know exactly why we can't sleep at night, because all these are loose. Сега вече знам много добре защо не може да спим нощем. Всичките тези релси и площите по тях са разхалтени тотално. Yeah.
A little bit hard to see, but looking along the pavements, the variety and creativity is enormous. Не се вижда много ясно, но по тротуарите креативността и разнообразието са наистина огромни. Street furniture. Улична мебел. Of varying quality. I think some of your benches are ready for replacement. С най-различно качество, някои от пейките ми се струва, че могат да бъдат заменени вече. Rubbish bins. Кофи за буклук. I'm trying to be friendly also. Опитвам се да изразя приятелско чувство. So this is March. It's sort of okay, but I'm guessing in July this really stinks, right? През март нещата не са толкова зле, но предполагам, че през юли смърди ужасно. So it was a great surprise to see along the Vitosha that some of the side streets you've actually got underground rubbish collection going on, a new initiative. Беше изненада приятна за мен да видя как по някои от проектите на булевард Витоша има подземни кофи за буклук, нова инициатива, която е започната изглежда. Also, all this we found funny elements also in many of the streets. Намерихме някои доста забавни елементи по някои от улиците. And we've been told about the Bulgarian trend of doing pavilions. За българските склонност да слагаме навсякъде павилиони. Yeah. This is my favorite one. Tried to get up there, but that was not allowed. Иска да се кача горе, но не ми позволих. There are many variations, many colors. Павилионите в София са най-различни, с много цветове различни. Many sizes. Идват с различен размер. Some of them are big. Някои големи. Some of them are bigger. Някои още по-големи. And also this is a little bit hard to see, but there's this favorite winter garden trend where some of these temporary winter gardens starts to be more permanent. Това е този доста любопитна тенденция, която е започната от тези временни зимни градини на заведенията, почват леко по леко да стават трайни, постоянни. Vitosha, another example where you got the outdoor serving. Още един пример от булевард Витоша, където има сервиране на открито. Gradually a little bit of shelter is needed. За целта за хората, които са навънка, им е създадено малко укритие от атмосферните условия. Until the more chunky stuff comes in. Докато не стигнем до по-неприятните оформления. They're blocking off the views to the side streets. Които тези големи павилиони блокират изгледа към страничните улици. And this is what's left between the building and the pavilion. А това е, което остава накрая между сградата и павилиона. You know, it's a very easy move to do a little bit of ceiling here and just take the whole bit. Доста лесно може да се сложи един покрив отгоре и готово, всичко се опакова напълно. Yeah. Commercials, you got them as well? Реклами и вие си имат от тях доста. Although some of them we like. Въпреки, че някои от тях ни харесаха. Keep walking, I'm loving it. Yeah. Продължавай да вървиш много готово. So public life, quite a lot of people walking and they're doing it. They keep walking in many of the streets. Общественият живот, хората ето изпълняват повелята на рекламата, продължават да ходят. This has been a beautiful week for studying public life because so many people have been out using the parks, using the benches. Тази седмица беше наистина идеална за наблюдаване на обществения живот, тъй като времето беше чудесно, хората започнаха да излизат навън, да ползват пейките. And this is part of the whole reason for public space, where we meet each other, we interact, we meet different people, we meet friends, we speak with each other. Това е една съществена част от обществените пространства. Срещаме се с други хора, виждаме се с приятели, общуваме един с друг. We play chess. Играем шах. Yeah. So that was it. So some short impressions from a few days here of what we've seen. We're going to work harder with the city and with the group of volunteers that helped us during this week.
Това са само някои първи впечатления от времето, което прекарах през тази седмица тук. Ще работим първо доста с самия град, представителите на града, с доброволци, които ми помагаха през тази седмица. And together we'll collaborate to develop a report that will hopefully be finished in the fall. Заедно ще работим, за да изготвим един подробен доклад, който се надявам, че ще бъде готов през есента. So finally, I would just like to say thank you so much for being here in your city and for borrowing it from you for a little while. And also thank you to all the nice people who were part of the workshop this week. It's been a great pleasure. Искам да благодаря отново за това, че ми позволихте да дойда във вашия град, да ви взема за малко. Искам да благодаря на всички хора, които ми помогнаха. Работихме заедно през тази седмица. Беше истинско удоволствие за мен. And you even fixed the weather. So thank you very much. Ще да се повиждате и забраняте както трябва. Благодаря много. Благодаря на всички за търпението и за това, че ни помогнахте да сменим толкова бързо залата. На изхода от дясната страна има превода на книгата на Геел "Градове за хората". Благодаря ви и хубава вечер. Здрасти, екипа ли си? Всички сме тук, пак. Здрасти. Добре. Дойдох да видя тази прекрасна лекция. Хареса ли? Много. Има 3 пъти да седа. 25. Аз приключих просто без да. Не, идеално.